Вие ще карате колело без мен ли? Може ли и мене, бате? Остави ме, това са за големи, ще се прибиеш. Добре. 15 минути по-рано. Сега бати е до тоалетна. Сега ще го плянкне. Ще взема това. Ще му намача гумите да се прибие. Маха-ха-ха. Бати ще мисли, че е каска. Ама съм аз. Чакай, кой ми си това? Това по гумите. Я чакай да прибера вкъщи. Какво е станало с гумите? Моля! Моля! Кака беше? Добре, сега. Опа, защо? Не си го отворила, какой? Лъжеш ме. Нали аз ти казах, че не може. Не може да ходи с колелетата. Ще кажа на мама. Само не кажи на мама. Ще си помисля. Всичко ти наплава.